Нет. Дами и господа, аз съм 1,70 м, това е 1,80 м, това за мен е нищо. Това за мен е нищо, 1,80 м. Вижте, дами и господа, с занна въртолежка как го удрям. С занна. Видяхте ли какво става? Пак се спре на 2 метра дигам, нагоре. И тук може да удара. Се спре на и тук може да ударим, 2 метра. 2,10 м. И тук може да ударим, се спре на. Вижте малко, какво става? Само малко. Какво става? Видяхте ли къде ударах? Чак горе. Виж какво става сега. Чакай малко. Малко стана. Чакай, не можа да го луча, брат. Видяхте ли какво направих? Да, видяхме. Супер си. Нали? Да. Направо ще му на главата, брат. Има тук пък тези малки, направо ще ги разкъсам. Виж какво става. Виж какво става. Виж. Тези малки, направо ще ги изкъсам отвъй, брат. Виж. Е, това се иска, брат. Къде спирин това?